на същия мърджер, само че по-голям. Мале, голема риба са, майка му дева, не мога да висок ми е брега. Стъклото как се гъне с кеф обаче, Ради. Гледай. По-голяма от вчерашната, дето гепих. Ще го мъра, освен тук на плит кажа да го изкарам, ама... Гледай, идва към тебе, дай ще се разхождаме. Значи това е.